39 милиона лева допълнително финансиране за увеличение на заплатите в държавните висши учебни заведения с задна дата от 1 януари 2024 година. Така минималната заплата за най-ниската академична длъжност в държавните висши училища ще се увеличи с 290 лева и от 1810 ще стане 2100. Настроенията в сектора коментираме с професор Миглена Темелкова, председател на съвета на ректорите и ректор на висшето училище по телекомуникации и пощи. Да започнем с въпроса само за академичната общност ли увеличението или това засяга и учените? Това касае висшите училища в страната, тъй като БАН вече са получили своята субсидия, доколкото разбрахме от министъра на финансите в една от срещите. Тоест, протестите ще продължат ли от тук нататък и вие разделяте ли се с научната общност от този момент, ако те продължат да искат по-сериозно увеличение? Ние никога не можем да се разделим от научната общност, защото ние сме неразривно свързани. Напротив, БАН подкрепят исканията на съвета на ректорите, както и съвета на ректорите винаги е подкрепил учените, без значение дали те са от БАН или от друг институт, научен институт в страната или научна организация. Нямаме разминаване под фундамента, защото това са фундаментални въпроси, които касаят образованието в страната и развитието на науката. Нямаме изобщо никакви разминавания между преподаватели в висши училища и работещи в научни организации. Удовлетворява ли ви повишението в вида, в който е решено към момента? Това е първата стъпка. Това постановление излиза с близо 5-месечно закъснение, защото то трябваше да излезе още през месец януари, тъй като касае възнагражденията на академичния състав от 1 януари. И така беше заложено в рамката на бюджета за 2024 година. Не знам защо трябваше да изкрещим така, за да се стигне до приемането в спешен порядък на нещо, което беше дадено на системата още в края на 23-та година с бюджета за 24-та. Всъщност, деня на голямото крещене беше отреден за понеделник. Това, че получавате увеличение, означава ли, че няма да протестирате повече? И ако научната общност реши да продължи своите протести, тъй като те са получили само 10 милиона, доколкото ми е ясно, ще ги подкрепите ли? Разбира се, че подкрепяме всяка една научна общност, всеки един университет, всяка една академична общност, която има справедливи искания. И то е искания не за нещо повече, а просто единствено и само да се спази закона, нормата на закона. Тези възнаграждения касаещи академичната общност на висшите училища са разписани в закона за висшето образование и ние наистина не искаме нищо повече. Ние искаме просто да се спазват нормите на закона. Аз мога да ви дам пример с още една норма на закона, която откакто се е превърнала в част от закона за висше образование, не е спазана. Това е член 91 алинея 8, която визира 10% размер от издръжката на обучението в едно висше училище да отива за научно-изследователска или художествено-творческа дейност. Но никога университетите не са получавали 10% от издръжката на обучението си за тази цел. Така че по-скоро протеста, който е организиран от съвета на ректорите, е съсредоточен върху политиките в областта на висшето образование и желанието ни висшето образование наистина да се превърне в приоритет на държавата, и не толкова за възнагражденията. Да, възнагражденията са безспорна част от нашия протест, защото ние като ректори губим ценни кадри и академични, и административни, защото не можем да ги задържаме заради ниските възнаграждения в сектора, но висшето образование се нуждае от спешни политики от страна на държавата. Ще продължим темата на живо в понеделник. Последен въпрос, моля за кратък отговор. Ще протестирате ли тогава? Час и 26 минути вече върви заседанието на съвета на ректорите. Все още нямаме
Решение, синдикатите, доколкото знам, ще протестират в понеделник, но съвета на ректорите решава дали да затворят университетите в страната, така че малко по-късно ще мога да ви отговоря. Благодаря много. До понеделник. Социална мрежа продължава, уважаеми зрители. Вижте как. Заради дискриминативни текстове, граждански организации искат отмяна на указанията на Националната здравноосигурителна каса за медицинските храни. Обсъждаме аргументите. Един щастлив панкар на 60, Колю Гила накани феновете на купон. В рубриката «Предизвиквам те» с Деси Жаблянова. Още една проблемна тема. Отново за пари става въпрос. След като през април тази година беше решено пациентите с редки заболявания да получават лекарствени продукти и диетични храни за медицински цели и след навършване на пълнолетие, от Национална мрежа за децата поискаха указанията на Националната здравноосигурителна каса за отпускане на тези продукти да бъдат отменени. Причините са дискриминативните указания, според организацията, които ощетяват част от пациентите. Повече ще научим от Антуанета Иванова от Сдружение Спина Бифида и Хидроцефалия България и председател на Управителния съвет на Националната мрежа за децата. Добър ден! Добър ден, здравейте! Две, всъщност, конкретни указания вас ви тревожат. Нас ни тревожи два критерия в указанието за работа с списъка за реимбурсиране на медицински храни, което беше прието на 30 април. Държа да уточня, че това е последният документ от нашата така борба с администрацията да достигнем до достъп на пациентите до храни. Т.е. това беше последното така условие, за да вземат хората храни. В него обаче, нали, то е изготвено в продължение на няколко месеца. Касата, въз основа на нашето сътрудничество с тях, бяха приели това, че нашите експерти, с които ние работим, които са на национално ниво, утвърдените лекари, професори, гастроентеролози, педиатри, те приеха, че ще включат екипа в разработване на тези указания. Експертите дадаха своите предложения на два пъти, изпращаха им изключително точно, коректно написани критерии. Това, което нас много силно ни притеснява в момента е, че указанието, което е прието, няма нищо общо с препоръките на лекарите и то в две конкретни неща, които ограничават и ще ограничат както деца, така и пациенти над 18 години. За какво става дума? За пациентите над 18 години има изрично условие те да имат епикриза от поставена стома или да се хранят на сондово хранене. И това е необходимо условие, за да имат достъп до храни. Тук държим да кажем, че много от пациентите с малнутриция имат нужда от медицински храни, но при тях не е показано и не е подходящ начин хранене през стома или сонда. Например, младеж с муковисцидоза, който има нужда от добавъчно хранене, за да нали, може да се лекува и възстановява, може да няма нужда от стома или сонда. И това всъщност, което ще бъде последица от това, че хората, които имат нужда от храни, макар да не са показани и да не се налага да ползват стоми и сонди, всъщност ще ги подложим едва ли не на такива излишни хирургични манипулации. Да не говорим социалното включване и колко е по-затруднено, когато хората се хранят с сонда или стома, обгрижването и така нататък. Това е едното. Ние просто това, което експертите бяха предложили, освен наличие на сонда или стома, да има доказана необходимост от медицински храни, независимо от начина на прием. Относно децата е включено друго, така дискриминативно според нас и според експертите, разбира се. Това е, че храни ще се отпускат само на деца, които са изцяло на ентерално хранене. Тоест, деца, които ентералното хранене за тях е суплементация или добавъчно, и които могат да приемат все пак частично и друга храна, те няма да имат никаква възможност да получат храни. Това от друга страна ще доведе до това, че вчера си говорим с родители, защото те в момента много се вълнуват. Нали, всички очакваха това нещо да се случи, за да вземат храни. И в момента голяма част от родителите са много силно притеснени и те казват, буквално аз не искам да лъжа, че детето ми е изцяло на ентерално хранене. Защото всъщност това ще се окаже пътя, за да вземат храни. И това, което нека искаме, кажем, са много скъпи, за нали, да могат... Те са много скъпи и просто ние не искаме да принуждаваме майките, които досега просеха храни и нали, дарения,
Ние не искаме сега, след като сме постигнали това, една част от тях да ги караме буквално да лъжат. Колко са болни децата. За да утежняват състоянието, нали, излишно. Просто това са, нали, на Национална мрежа за децата и Общност Мостове, които си партнираме в тази борба. Това, което искаме да кажем категорично, че ние няма да допуснем да се нарушават правата на децата и пациентите. И сме предприели действия. Какви? Преди така, в законоустановения срок. Първата жалба, която подадахме пред Върховен административен съд, обжалва указанието, тъй като към него няма и никакви мотиви. Ние като правозащитна организация изискваме то да бъде пренаписано, да бъде отменено в този вид, да бъде пренаписано с допълнителните възможности, за да достигнат храните до всички нуждаещи се деца и пациенти. И също така изискваме преписката, за да стане ясно как се достигна до тези точно критерии, при положение, че експертите многократно казаха своята дума, но тя не беше зачетена. Имате ли комуникация с касата? В продължение на периода, в който работихме, нали, последните две години, бих казала, че е сравнително, нали, добро сътрудничество и комуникация с мейли. Комуникираме с, нали, така, като адресатите са доста голям брой, нали, представители на касата, на Министерството на здравеопазването. Имаше депутати, които ни помагат също в този процес. Така че ние имаме комуникация по мейл, но това, което трябва да кажа, е, че след смяната на ръководството на Националната здравноосигурителна каса, към момента има временно изпълняващ длъжността управител. Веднага след като се смени, аз направих каквото е необходимо, за да поискам среща с него, за да продължим работата и да обсъдим указанието, защото ние видяхме какво така планират да приемат, което не беше добре. Но не получихме покана за среща, въпреки че поискахме, а директно беше издадено указанието. Тоест, че имате ли очаквания за някакъв срок, в който да получите яснота? Ще бъдат ли разгледани, уважени, вашите искания? Предполагам, че в законовия срок за отговор на жалбата към административния съд ще получим нещо. Нямам представа дали е така. Ние междувременно ще подготвим още жалби. Едната от тях ще бъде към Комисия по дискриминация. Просто защото чисто човешки ние работим с хората и имаме ангажимент пред тях. И в момента аз съм силно притеснена да кажа на една част от майките, че те няма отпадат да получат. Отпадат от списъка. Храни. Просто това е... Колко са... Ясна ли е бройката на хората, които се нуждаят от тези храни? Ясна бройка няма. Има някои проучвания на лекари, професори, които лекуват децата. Имаше едно изследване за 4 клиники в страната, в които основно се лекуват. До 18 на интерални храни бяха 550 деца. Нали, държа да кажа, че те са повече със сигурност и над 18 години нямаме статистика. Така че статистиката те първо ще се прави сега, когато започнат да се отпускат храните. Добре, благодаря ви. Ясно ли е, ако тези критерии бъдат приети, всъщност за колко деца и възрастни няма да има храни? Така, процентно? Да. Процентно, това, което мога да кажа, че имаме една презентация със случаи, която бяхме представили. И сега вчера, като разглеждахме кои от децата ще получат и кои не, горе-долу една трета няма да получат. Една трета. Но другото, което искам да кажа, че дори 5 деца да не получат... Вие ще се борите за тях. Това са права на хората и на децата и на пациентите и ние няма да ги оставим така. Пожелаваме успех и продължаваме веднага след рекламите, уважаеми зрители, с една много интересна история на украинката Уляна Туркунова. Продължаваме с история за трудния път към успеха и избъдването на най-дръзката мечта на украинката Уляна Туркунова. Избрана за откритие на годината на бизнес наградите на Испания, а след това в две последователни години става предприемач на годината в страната и вече е сред 100-те най-влиятелни бизнес дами в света. Вижте интервюто на колегата Цветина Петкова. Родена в Киев, в скромно семейство, в ума на едно украинско момиче се загнездва една много дръзка мечта – да създаде своя компания и да покори света. В целия си съзнателен живот не спира да се бори с подигравките, с предразсъдъците, с липсата на вяра. Отлична в университета, тя осъзнава, че ако не рискува, никога няма да постигне целите си. Реших, че няма да съм удобна на обществото, на семейството, на никого и последвах мечтата си.
С бебе на 3 месеца в чужда страна, без пари и под неодобрителните погледи на другите, тя тръгва по пътя на мечтата. Само 2 години по-късно е избрана за откритие на годината на бизнес наградите на Испания. След това, в 2 последователни години, става предприемач на годината в Испания, а е и сред 100-те най-влиятелни бизнес дами в света. Понастоящем Олиана Торкунова притежава 3 фирми в Мадрид, създадени и разработени от нея. Управлява милиони, които е спечелила с неуморна работа, борба с предразсъдъците в един мъжки сектор, автомобилния, и вяра, че мечтите се сбъдват, дори да са сред най-смелите. Как от ваша гледна точка една жена може да бъде успешна бизнес дама в един мъжки свят? Винаги казвам, че най-важното е да не си поставяш граници. Ние жените обикновено сме по-страхливи. Не сме така дръзки. Умът ни все си измисля разни оправдания, за да не посетим дадено място. И затова винаги казвам, че оправданията са границите, които сами си поставяме. Идвате в Испания с малкото си дете, което сигурно вече знае какво е постигнала мама. Но как му обяснявате успеха си? На какво го учите? Кой е най-важният урок и пример, който му давате? Момиченце, казва се София. Дойдохме в Мадрид, когато тя беше едва на 3 месеца. Едва месец по-късно аз започнах обучението си в Международното бизнес училище. Няма да крия, че беше истинско предизвикателство. Какво очаквате от едно бебе? Да не се събужда посред нощ, да не плаче, няма как да стане. Просто не се фокусирайте над негативните аспекти. Имала съм много безсънни нощи, в които детето е плачело, а аз съм се опитвала да уча. Първите ми седмици в Испания бяха адски. Дойдох в едно от най-престижните учебни заведения в Европа с студенти на топ ниво. Исках да дам всичко от себе си, но нямаше как. Трябваше да се грижа и за детето си. Това обаче ме научи на едно. Мога да се справя с всичко. И дори ако са няколко проблема наведнъж. А детето си се старая да уча предимно с личния си пример. Смятам, че това е смисълът на родителството. Една от най-големите грешки на жените е да се опитват да се нагодят. Според обществото, според родителите си, според половинката си, според приятелите си. Това е голямата грешка. Така няма да сте щастливи, защото няма да сте себе си. Определено трябва да гоните мечтите си, без да се съобразявате, че това може да не е удобно за някого. С какви предразсъдъци се сблъскахте като имигрантка от Източна Европа с дете? Предразсъдъкът, с който най-често се сблъсквах, е, че съм лоша майка. Идвам от патриархална страна с традиционно семейство, където е прието, че трябва да си 3 години по майчинство. През това време трябва да си 100% отдадена на детето си, според техните вярвания. Аз обаче изобщо не мога така. В началото ме беше страх някой да не ме нарече лоша майка, че не съм видяла, че детето ми яде пясък или пък е взело камък. Трябваше да поработя аз самата над това, че обществото налага някои свои предразсъдъци, които сами трябва да преодолеем. Винаги казвам, че повечето проблеми са в нашите собствени глави, а не в другите хора. И ако ги преборим, другите не могат да ни повлияят. Например, бабите ми казваха да се прибирам в Украйна, защото съм бедна и не живея добре. Аз обаче не бях бедна, бях щастлива. Каква е вашата рецепта за успех? Какво бихте казали на всички, които имат смели мечти, но и много страхове и неувереност? Как да сбъднат мечтите си? Много е лесно. Действайте. Ще дам пример. Техниката една минута. Аз много я използвам. От момента на мисълта какво искаш да направиш до действието, трябва да мине една минута. Мозъкът ни ръководи много умело. Спестява ни енергия и ни насочва в правилната посока. Например, искам да уча в Испания и да основа собствен бизнес. Мозъкът ти тогава казва: ами веднага потърси какви са начините, какви са конкретните постъпки, за да не остане това само една мисъл. Цялото интервю на Цветина Петкова с Олиана Торкунова може да видите на сайта на Нова Нюс. Сега продължаваме с друг интересен персонаж. Николай Йорданов, известен като Кольо Гилона, ще отпразнува 60-тия си рожден ден с концерт на 12 юни и кани феновете си на купон. В рубриката «Предизвиквам те» с Деси Жаблянова той ще разкаже за моментите на слава и трънливия път, по който е вървял. А какви са причините днес да бъде щастлив и какво послание ще остави на една салфетка, ще видите след минута. Пожелавам ви прекрасен уикенд. Това беше всичко от социална мрежа за днес до понеделник.
60 години Кольо Гилана. Какво ще се случи на един прекрасен ден през юни? Ще има концерт, ще има някакво събиране, купон? Да. Как се казва, доживяхме до 60. Еми да, на 12 юни в строежен Open Air, това е над стадион Юнак, ще има един голям концерт по случай този мой 60 годишен юбилей, на който участие ще вземат Уикеда, Ревю, КГБ, събрах КГБ, Кольо Гилан Бенд след толкова много години, 15 години, не знам колко, ще бъдем заедно на една сцена. Звезди Кирмечив ще е гост за една песен, моят голям приятел Звезди. И това ще е един много голям, сигурно над 4 часа концерт. Като почнем от 6 и нещо, до 11 ще е песни, танци. Реши по този начин да отпразнуваш своя рожден ден с един такъв концерт или да подариш още малко хубава емоция на хората, които са зажаднели за песните от онова време. Точно така. И това е вярно. Както се казва, вече всеки концерт ми е последен на тези години. Надявам се този да не е, разбира се, но с голям кеф се готвя за концерта, с много голяма тръпка. Искам след толкова много години на сцената е така да сложа капака на тенджерата под налягане, за да мога да се събере още и да се взриви. Има ли носталгия към времето, когато имаше много такива концерти, много почитатели и всъщност как се промени времето? Носталгия винаги има и тя не само заради концертите ми, заради времето на младостта, на енергията, на хубавите спомени. Това винаги ще ми липсва. Няма как да е. Просто излизаш на сцената и е така и си тръгваш. Винаги тръпката да стъпиш на сцената и да пееш пред хората е нещо вълшебно. Радвам се, че още го правя. Дай Боже да съм здрав и енергичен и да го правя още години. Но тази тръпка и емоция, която давам на себе си и на хората, е нещо неописуемо. Пазиш ли някоя и друга касетка или само дискове и всичко вече в компютъра? Не, на касетки имам доста касетки. Вече обаче няма тези устройства, наречени касетофони. Даже дори дискове вече много рядко се намират такива устройства. Всичко е на компютър и на хард диск, но всичко си пазя. И някои понякога и си ги слушам с кеф, така да си спомня хубавите времена, с питие и се наслаждавам на хубавото време, което беше. Защото всичките тези години бяха нещо страхотно. Имаше ли непрекъснато пътувания, концерти, емоция след емоция, спомени, които пазиш за винаги и случки? Нон-стоп. Това е... Няма как го разкажа сега пред камерата, но другата новина е, че началото на юни, надявам се някъде 8-10 юни, моята автобиографична книга ще бъде, ще излезе на бял свят с едно от най-големите издателства и протегна ръка. В нея е описано абсолютно всичко, адски откровенно и е хем много смешно и забавно, хем на моменти леко тъжно, но се чете, как се казва, наведнъж. Как се случват при теб нещата? Как се случвали до сега? Нещо, защото си работил в тази посока, силно си го искал или е имало и доза късмет? О, късмета винаги ми е бил спътник в живота. Разбира се, че без късмет не става, но все пак трябва и много труд, за да предизвикаш късмета и да го задържиш този късмет. И въобще да задържиш всичко около себе си, което ти е важно. На дълги години работих в телевизия и с реклама, 20 години. Пак не е до късмет това. Това си е до труд и до амбиция и до себераздаване. Но късмет е много важна част от човешкия живот. Ако човек няма късмет, как се казва, я кръг, няма... Просто трудно ще му се получат нещата. Когато ви заля славата, как ти се отрази на теб? Всички песни звучаха от всякъде, от заведения, от радио. Въобще твоята музика, всички пееха вашите песни. Еми, в началото, да ти кажа, бех отлепил на 2 метра над земята. Не стъпвах, просто така витаех. Но много бързо за 2 месеца тогавашното ми гадже ме свали да стъпя здраво на плочките, защото няма как да си човек.
славата е много странно нещо и е много опасно, защото човек не си дава сметка точно какво представлява и какъв е. Всички казват, вау, е, а, колко си готин, а, колко си велик, вие сте страхотни. Доколко е вярно, никой не знае. И почва човек да си самовглъбява, че наистина е много велика. Всъщност ние сме едни нормални софийски дришлюци, които правят музика и се кефят на това. Това, че хората харесват това, на което ти се кефеш, е най-хубавото. Къде пееш освен на сцената? В къщи пееш ли си? В колата? Аз не карам, но пък в къщи си пея. Не под душа, разбира се. Обичам така да си пусна клипове от социални мрежи, да гледам, да пея с тях, да си увлича музиката. Когато сме голяма компания, дори и на море, и на къмпинг, винаги е с песни. Танците са ми малко трудни, но песните са ми лесни. Защо не шофираш? Ами защото преди много години направих една много звирепа катастрофа, щях да се пребия и как се казва, имах късмет да съм жив. И от тогава някакъв страх имам или не да знам, комплекс ли, не знам какво е, но нямам. По-добре да не шофирам, да я направя и беля на някой друг. Имал ли си през всичките активни години, когато сте били по концерти, по сцени, запомнящи се срещи, освен с вашите фенове, с политици, с някой друг музикант, който ви е признал за това, което вършите? Имаше на времето, това се сещам сега на Прима Виста, някакви политически избори с някакви партии. Някаква партия, не си спомня каква беше, сега и да си спомня няма да я кажа, която не съществува. В някакво заведение отидохме и там всички музиканти бяхме се събрали от всички групи. Всеки гладен иска предизборна кампания да получи някакви пари да пее. И на една маса седяха някакви чичковци политици и те ни викат, вие кои сте? Вие кви сте? И викам, ние сме контрол. Кви сте? Кво свирите вие? Викам, човече, ти като не знаеш аз какво свиря, въобще не ме занимавай с твоите глупости и си тръгнахме на секундата. Това е адски унизително, смисъл. Окей, музикантите сме хора, които да веселим други хора, но защо трябва да ни използват като маша за някакви политически пропагандни глупости и така нататък? Слава Богу, тогава научаствахме за това нещо. Музиката ли е твой живот? Да, музиката и семейството. Mm-hmm. Това са моите най-важни неща. Имам двама прекрасни сина, големи. На 21 години е големия, на 15 години е по-малкия, които са страхотни, готини, високи, добре сложени, усмихнати, умни, разкошни момчета. И семейство, и моята съпруга. Различно ли е да минеш под венчилото на 59? Не. Да ти кажа, не. Когато човек намери голямата си любов, няма значение дали е на 59, 79 или 219 години, слава Богу, аз я открих след толкова години и съм щастлив с това. Хубаво ли е човек да се буди щастлив? О, това е най-хубавото. Не е хубаво човек да се буди нещастен. По-добре е богат и здрав, отколкото беден и болен. Аз не съм чак толкова богат, но се радвам, че съм здрав и съм щастлив. Нашата рубрика се казва «Предизвиквам те» и понеже сме седнали така на едно кафенце, преди години хората обичаха да пишат нещо, да си рисуват, докато си говорят на салфетки, да оставят послания. Тъйто аз от тук ще си намеря, ще си намерила, ще си взема. И пък днешните салфетки са и по-различни. Дано да може да се пише върху тях. Да видя какво така на Прима Виста ще успееш да направиш. Да, не съм много по рисуването, но на Прима Виста, това червеничко така, с едни е така, очички, носле и озъбен, с големи уши и ръчички нагоре и така с крачета. И долу напишеме Rock'n Roll Baby. Baby, yeah, Rock'n Roll. Значи, не съм, как се казва, художник, но това нещо, хора, повярвайте, е безценно. Е безценно.